bit. Pozdrav svi samo za dičkata, който беше в Германия за кратко време. За цялата компания специално. Най-вече за кръсти камини, нека да бъде жив и здрав. Ще биде, ще биде.
Няма, няма бос, няма тарикати. Всички сме едно на тази земя. Набираме се при Кари, в дома на Кари. Се набираме. Аплодисменти за Кари! Thank you.
спит само от Бат Серго. За Давида. За братовчена Кари Кръстника. За неговия брат, за неговата подкрепа, за неговата сила. Единственото прави силата. Поздрав специално. За Илия специално. За шикерата. За манджата. За цялата компания специално. И за Тошко. Само да попълна. Понеже от всички зетове, той е най-стария. Да. Чакай! И тега Кари само да попълни, че понеже от всичките зетове Гошо е най-стария зет. Гишката е по-малкия. Гишката е по-малкия зет. Мимите е средния зет. Само с три приказки се прибраха от София. До тук. Нека да са живи и здрави. Кари и благодари. Да са живи и здрави и благодарение на Гошо. За тук сега. Живи и здрави всички. Айде колега, Джамми Сал. Айде Кръстника. Ей, хвали се. Thank you.